Влизаме само двамата. 5000 на всеки 7. 5000, не съдите малко. Не съдите малко, 5000. Лук! 5000, не съдите малко. Дигаш ми ръка, после се криеш зад някакви генералчета. Така ли, а? И нещо много почнахте да му вярвате на това. Пускай такива! Ти вече не си фактор, свиквай. Кой не е това? Ти Кой вече... не е фактор? Не, свиквай! Няма! Проблем, влизаме. Стасти! Аз не съм фактор! Аз съм фактор! Ей! Ще разкъсаме! Ей! Аз всички са ви изградали! Всички са ви изградали от глава на дайма! Мишо! Всички са ви изградали от мишоци! Удари ме! Удари ме, бе!